Знаеш ли, онази вечер беше нещо различно. Не просто хора, които танцуват, бе хора, които се свързват, без думи, само с ритъм. Гледах ги как се движат заедно, малки, големи, всякакви. И си казах, ей, това е. Тук няма различия. Само музика и сърца, биещи в един такт. А зад всичко това стоеше труд. Адски много труд. Но и едно нещо, което ги обединяваше, че си струва. А Борис, той ги учи как да бъдат заедно, същите тия малки и големи, и на сцената, и извън нея. Те не просто направиха концерт, направиха нещо истинско, за кауза, по-голяма от всички нас. И си тръгнах с усещането, че съм бил част от нещо хубаво, нещо, което остава, защото понякога една стъпка може да промени нечий живот.